И здравейте всички, които гледат това видео, днес ще играем с Zank Mammalizer, но... Но навън вали, което ме притеснява, тъй като не съм много добър на дъжд, но... Нека пък тестваме. Оле, играта е много сложна. Копах толкова.
мога да се надяваме, че бъдат, защото да, Glass Mouse и тя може да бъдат. Принципа по страх дават се... Най-бързото бъде в харам, но нищо не се получава. И така говоря, че на Русията... Както и отново, записът препъсна за Vivaldi там, която трябва да регистрирам или да крафтна, но ако да е да използвам допълката. Тоест буде много. Много. Пак до... къде?
не справя, а не беше. Я се включам, който аз най-град няма да мога да използвам. Но съзнам, че на чат през повечето изграда, че съм се включен в съзнанието. Thank you.
Fuck, no. People are still under consent. Please ignore those unconvenient noise.
Ma butta più calmante che sei da. Che scherzo è lui? Я не знаю, как ходить, но... я не знаю, как ходить. Schedule picked up by local computer.
Да. Връщам се. Съжалявам за това. Надявам се на полицията. Но. Както и да. Okay, we need you to make way for the car behind.
Та, хора, явно беше това всичко, но... Не можах. 18. Но не можах, съжалявам. Това беше от мен, хора. Надявам се, ви харесало. Чао.